Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. 4637 са новите случаи на коронавирус у нас. За последното денонощие по-голям брой. За едно денонощие беше отчетен единствено на 17 ноември 2020 година, когато бяха заразените бяха 4828. Направените за изминалото денонощие тестове са 19497. Положителни са 24% от изследваните. Това е най-високият процент от миналата година. Излекувани за последните 24 часа са 1877, а починали са 187. Рекорден брой пациенти са в болница. 7269 души са хоспитализирани, а 577 са в интензивни отделения. Общия брой на поставените дози ваксини у нас е 341707, като новите за денонощие са 2828. С две дози са вакцинирани общо 59994. Настъплението на пандемията и натискът върху болниците наложи мерки за справяне с кризата. Болниците в столицата трябва да увеличат леглата си за COVID пациентите с още 20% съгласно заповедта на здравната инспекция. Това означава, че 70% от всички легла в 42 столични болници трябва да бъдат подготвени за COVID пациенти. До сега 50% от капацитета им следваше да е резервиран за тази цел. Така, местата за пациенти и средно тежко състояние ще достигнат над 3700, а за интензивни 344. Директорът на столичната здравна инспекция не скри, че ситуацията е напрегната. Заетостта на болничните легла в столицата ще бъде обсъдена на среща между здравния министър, директори на болници и РЗИ. Прави се внимателен анализ на това, да не би да бъдат ощетени пациентите, които нямат COVID заболяване, за да могат да бъдат лекувани и те, и особено в спешни състояния. Кое е необходимо, ще подхождаме индивидуално към всяко едно лечебно заведение, така че да можем да то да поеме тежестта на пациентното поток. Световната здравна организация събира експертите по въпросите на вакцинацията, за да обсъдят безопасността на AstraZeneca. Вчера към държавите, които временно спират имунизацията с ваксината, се присъединиха Германия, Италия, Франция и Испания. В четвъртък Европейската агенция по лекарствата ще проведе извънредно заседание заради смъртните случаи, които се свързват с ваксината AstraZeneca. Тогава ще бъдат обявени и резултатите от проверката на агенцията. За сега нейното становище е, че ваксината носи повече ползи, отколкото вреди. Израел отваря въздушното си пространство и възобновява полетите с всички страни. Властите затвориха международното летище Бен-Гурион в Тел-Авив в края на месец януари, за да предотвратят навлизането на мутации на COVID-19 в страната. Отварянето на въздушните граници ще е контролирано, като на ден ще се допускат не повече от 3000 пристигащи. Остават в сила мерките за социална дистанция. На летището ще се правят и задължителни тестове. От Израелското министерство на здравеопазването предупредиха, че полети могат да бъдат отменени, ако има опасност за здравето на населението. И към някои ограничения по пътищата на страната. Движението по пътя Калотина София в участъка на 9-я километър е ограничено поради изпълнение на взривни работи във връзка с модернизацията на пътя. Обходният маршрут е през Беренде извор. Тежкотоварните превозни средства над 3,5 тона и габарит над 6 метра изчакват на обособените и посочени от контролните органи места. На автомагистрала Хемус движението от 407 до 425 км посока София се осъществява с повишено внимание поради почистване на канавки. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето с Владимир Ковачев. Владо, здравей отново. Разбрахме вече сняг, захлаждане. А до кога ще продължи? Поне в близките няколко дни ще бъде облачно, дъждовно, с валежи и удъщи от сняг и с температури под обичайните за периода. Да видим подробностите.